Темки, те ми свършват! Намерих и оръжие. Тя какво ще прави? Имам темки! Стигай. Има една къща, оттам вече почват да действат там теоретски. Колко има? Колко са двамата? 4. Добре, да ги заловим. Сердика 2. Сердика 2. Давай. Айде. Лудо! Да. Ето ли го? Сега, какво направи? Кажи, какво направи? Убил човек ли? Каза какво си направил. Какво направи? Щял да погребе някой момиче. Защо лъже? Имаше злато, исках да го отровя. Готово. 2 години затвор. Обаче първо не. трябва да отиде в болницата. Ама защо То трябва малко. на болницата? Ти си болен малко. Болен малко. Да. Ще отидеш в болницата, там ще преглеждат. Айде. И ще пазят приятелите. Той вече Ей, портфела пада. Той не е портфел, той е телефон. Да, бъгна болницата. Айде, живо, ще Айде. бъдам. Живо. Айде една година, айде. Айде, То